Как се запознахте с господин Валентин Димов? Ами миналата година Валя ми се обади по телефона, взел интернет и ме помоли да участвам в събора в Разград. Да венчаваме едно семейство по мотива на време разделно. И аз като разбрах, че ще има много хора на това място и че млади хора трябва да се венчават, аз не отказвам никога. И аз се съгласих веднага и дойдох по време на този събор. Какво мислите за сватбата на Пчелина? Тази сватба беше уникална. Аз не очаквах, не знаех какво ще бъде. Обаче тя беше много хубава, направо уникална. Защото на едно место, на една поляна, бяха събрани толкова много хора с носи, на времето български носи, които са носени преди 80, 90, 100 години и повече. И когато видях толкова хора събрани на место и когато тръгнахме между трапезите, за да отидем да се седне и да благословим младоженците, и видях толкова, се обърнах и видях така хубаво подредени, нямате си да представя каква радост беше в сърцето ми. Изгубих ума и дума. Толкова красиво, чувства се, че бех някъде в някаква приказка все едно. Видях истински българи, какви сме били на времето. Тази самото облекло какво ни представлява. Тия едри младежи, къде бяха дошли така здравеняци от трудопите с тези носи. И жените облечени хубаво. Беше нещо върха беше. Аз не мога да го опишем, не мога да опишем радостта си. И се радвам, че благослових младоженците. И те с носи също, даже те с носи си ходят и сега, където ще ежедневно ходят с тези носи. Това са любими българи, които обичат родината, обичат нашето българското. И нека Бог да ги благослови, да са щастливи, да живеят дълги години, да си имат всичко, което им трябва и дечица, да им се родят, да ги възпитават и в името на доброто, така както са възпитани. Какво ви е мнението за благотворителната дейност на господин Димов? Тук вече за него няма думи, които може да го опишеш. Какво представлява този човек. Валю е уникален човек. Той има широко сърце. Той е неуморим, не спира, както го виждам, тича и винаги усмихнат. И е готов навсякъде да му се обади някой да му подаде ръка. Просто се очудих тогава, когато бях организацията, която беше направила за този народен събор в Разград. Това е много хора на събрание на место. И той успя така хубаво да ги подреди и не можа да разбере, че има помощници около него. Село той си го изпипнал сам. И второто сега, когато му се обади, че деца от село Езерец са събрали за мене продукти, докато му разкажем, отглежда, вика, готово, идвам, отче, втори съм при тебе, бъди спокоен. Значи този човек не мисли за себе си, въобще ще даде. Не е алчен, не е злобен, не е завистлив, а направо мъдър и той е щастлив човек, мога да кажа за него. Щастлив, щастието в него, сърцето му винаги зарадано. Бог да го благослови и него и да му дава сили, като дълги години да помага на хората, защото ние българите имаме нужда от такива хора като него. Не само да ще помага, а и да се учим от него. Според вас има ли много такива хора?